Това е предаването Радиоприемница по Радио София. Днес си говорим за мъжкия външен вид, за брадата на мъжете, за мустаците, които се оказват особено актуални, защото през последните години мъжките бради действително се завърнаха с пълна сила и на повечето мъже тази тенденция явно доста им допада. Умеят ли обаче господата да полагат правилните грижи за своите бради и мустаци? Какви са актуалните тенденции при оформянето им? Сега очакваме да разберем от днешните ни събеседници, майсторите Браснари, Кирил Москотов и Борис Сашов. Преди всички тези съвети полезни, нека да разберем за всеки един от вас от колко време работи в тази професия, с какво ви привлече тя, къде сте учили занаят? Кой започва? Борис. Здравейте на всички слушатели, добър ден. Аз съм Борис, на 25 години съм, като цяло се занимавам от 3 години. Аз по принцип излизам от браснарско семейство, майка ми е фризьорка, имам чичо браснар и мога да кажа, че съм израснал покрай ножици, покрай машинки, покрай сешоари и това някакси остана в мен като семе. Защото не съм си мислил, че ще работя нещо такова, но пък все пак си остана нещо, което трябва да следвам. Аз пък реших, че не си мислил, че ще работиш нещо друго, защото то... Ами да, логично, ако се замислиш така, но все пак имахме други планове, нали знаете, млади хора. И някак си стана магията, да почна да работя с Кирил. И така той много ми помогна да разбера, че наистина това е нещо, което искам да правя до края на живота си. Да, да разбереш, че цял живот си бил на мястото. Да. Сега Кирил да ни каже. Здравейте, аз се казвам Кирил. Ами аз като цяло се занимавам с браснарство практически целият моят живот, но по-голямата част от него това беше за мен само хоби. Професионално мога да кажа само от 2014, начало на 2015 година, буквално 5 години. Имам предвид редовно. И по-голямата част от това тук, в София, ами учех съм в Украина, в Киев, в една браснарска академия. И когато дошил до София в 2015, разбрах, че тук абсолютно няма браснарска култура. Тогава беше доста в началото всичко, т.е. такива услуги като оформяне на брада, бръснане, много сложно да намериш в София. И затова реших да се отворя такова място като Headhunters. И ние бяхме едни от първите в България като цяло. Това е много интересно, защото аз пък от дете, като съм гледала баба ми, така как праща дядо ми на браснар, баща ми и той след него, и си мисля, нали, че нещата там са доста добре развити, пък ето, че не изглеждат съвсем така. Всъщност, как се развива тази професия в България? Ами как, по принцип... Мога да кажа, че когато отворихме нашия салон, не беше нивото на това, което трябва да бъде, като сравним със световен мащаб. В България като цяло мъжкото фризьорство не е въобще развито, но се радвам, че ние сме хората, които тепърва навлизат и ще дигнем нивото, така да кажа, на браснарството. Иначе като тенденции всичко идват, мисля, че Англия, Русия, Украина, там нивото е на светлинни години, но знам, че с много усилия ще стигнем там, където са те. И понеже така някакси ми изглежда много емблематично да се казва за един браснар, че владее добре браснача, какво означава това чисто практически? Как може да се обясни? Ами как? Важно според мен е да бъдеш спокоен като цяло. Спокоен не до толкова, че да не се движиш изобщо, но да бъдеш рязък в това със спокойствие. Това за мен е да бъдеш браснач и това е начинът да се научиш да бъдеш браснач. Да си спокоен и да си рязък. Жертви няма в мъжките салони за красота. Напротив, излизат по-хубави, по-привлекателни мъже, очевидно. Майсторите браснари Кирил Москотов и Борис Сашов гостуват днес в предаването Радиоприемница. След малко ще ни разкажат защо е добре все пак мъжете да си избират специализирани за тях салони, а не да са в унисекс салоните, както много от тях очевидно имат ориентиране, и ще разберем малко повече след минути в предаването Радиоприемница.
Ето ни в предаването Радиоприемница. Друго си е човек, една дама да е в мъжка компания, особено на майстори браснари, каквито са днешните ми гости, Кирил Москотов и Борис Сашов. Обещахме на нашите слушатели да им кажем как да си изберат подходящ браснар и може би да започнем от това. Защо е важно за един мъж да ходи в мъжки салон за красота? Аз мисля, че мъжете избират в нашето време браснарници, защото те е доста практични хора като цяло. А ние можем така да разберем, че браснар това е доста тесна професия. Нали така? Ние работим само с мъже и по целия ден от 10 до 8 ние правим само мъжки при чески и бради. Затова ние можем така да наречем, че ние не че доста по-добри, но сигурно доста добри в това. Нали така. Тоест, в унисекс лони жени работят за доста различни инструменти. Правят боядисвана, правят женски при чески сешуари, докато ние целият ден са съсредоточени само по-окоси и бради. Плюс сега във всяка една модерна браснарница София има специална атмосфера. И аз мисля, че мъжете много често избират нашите места поради тази атмосфера. Ние пускаме специална мъжка музика, сипем уискито безплатно, кафе. Плюс ние винаги даваме някои професионални съвети за поддръжка и оформяне на брада безплатно. Плюс всеки от нас обикновено има коса и брада. И мъжете много често се доверяват на човек, който има брада. Има даже такава тенденция. Колко по-дълга брада има браснар, толкова обикновено по-дълги бради имат неговите клиенти. Обаче имате и жена в вашия салон. Как гледат мъжете на жените браснари? Ако честно, сега клиенти доста тежко се доверяват за такава услуга като оформяне на брада при наше момиче и на бръснане, но например, тая момиче много добре се работи с по-дългата коса. И мъжете много лесно се доверяват на нея по-издължени прически, например. Ами аз смятам, че това е някакъв страх, който все още има при клиенти в София, но това е временно. Защото вече има доста други колежките в София, които се справят перфектно и не по-лошо от мъже, а понякога даже доста по-добре от мъже. Защото жените много акуратни, нали така, и правят много акуратни и изпипани бради, мустаци. Ами да, така. Ти да видиш какви неща. Аз, честно казано, от любопитство бих влезнала в един мъжки фризьорски салон да видя там какви неща се обсъжда, защото в женските фризьорски салони ясно е какво са. Там е една малка медия. За какво си говорите мъжете в мъжкия фризьорски салон? Айде, Борис, да ни каже. Ами по принцип, от самата древно смисъл, браснарниците са място, където се събират мъже, така, които нали, и на високи постове в обществото. Така че там може да си говориш абсолютно за всичко, за политика, за спорт, за жени, за какво ли не. И са доста обширни теми, така се разискват. И винаги е доста интересно така да обменим опит и знания в някои сфери, така да кажа. Какво можем да кажем в момента за тенденциите в мъжките прически, в брадите, в мустаците, кое е по-предпочитано, после ще кажем на кого каква му отива? Ами според мен преди няколко години, преди 3-4 години, имаше тенденции така да се следи или да се следва, т.е. някакси по-класически форми, по-класически прически, така да кажа, по-зализани слик, така назад, настрани. Докато сега, в последно време, е доста по-модерно да има текстурни прически с повече движение в косите, с повече браснач се работи и като цяло това са нещата, които се изискват повече от нас. Разбрахте, майстори браснари са ни на гости днес в предаването Радиоприемница. След малко ще ви разкажем за кое лице, какъв тип брада е подходяща, а пък как се поддържа брадата също е много важно, защото с тая брада тя очевидно се цапа повече от косата, ама дали е така ще разберем след минути в предаването. Радиоприемница.
Ето ни обратно в предаването Радиоприемница, където днес си говорим за мъжките бради, мъжките мустаци, за мъжките прически. На гости са ни майсторите Браснари, Кирил Москотов и Борис Сашов. Да кажем сега на кое лице какъв тип прическа отива, какъв тип брада, за да ориентираме мъжките представители тук от нашите радиослушатели. По принцип има една формула, която е подходяща за всеки един мъж, по принцип и жена. Тоест, винаги ако човек има доста кръгово лице, например, ние трябва да го подчертаем с някои много прави линии, например. Затова ако човек има, например, големи бузи, ние задължително трябва да му сложим някоя много права и нарязана брада. И така е. Тая формула винаги действа и наобратно. Ако човек има много право лице, например като Дов Лунгрен, можем да го представим, неговата много права американска брада, за нея ние по-скоро ще сложим някоя такава мекичка, заоблена брадичка. Тоест, правило наобратно винаги най-добре работи в избора и на прическа и на брадата. Плюс, когато ние говорим за бради, ние винаги трябва да разбираме, че сега е тенденция да мъжете носят пълни бради. Т.е. мъжете в момента не носят обикновено котинар или кубинска брада. Ние опитаме винаги да навием мъжете, да те оставят винаги натурално, т.е. максимално натурален растеж по лицето. Да не го нарязаме, защото след това доста по-сложно за тях да повтарят тези контури вкъщи. Защото не всеки мъж има възможността да ходи на браснар 4-3 дена в седмица да повтаря линии, защото за тая брада ти трябва да грижиш сам вкъщи, всеки ден. Какви съвети можем да дадем на мъжете с брада? Как да се грижате за нея вкъщи? Има няколко начина. Като цяло е хубаво първо да зададем основа. Трябва да дойдеш на браснар, трябва да ти оформи, трябва ти да те съветва правилно, да ти даде подходящи продукти за твоето лице и за твоята брада. И след това ти трябва много стриктно да следиш или да правиш, като браснарът ти е казал. Като има доста различни продукти, има балсам, има олио, има сапуни, има пяна. Мисъл, има доста така неща, които може да научим, ако посетим браснар. И понеже споменахме различните козметиката за брада, за коса, евентуално, да посъветваме нашите слушатели как правилно да избират такава козметика. Олио ли да изберат, балсам ли да изберат. Тук един от интервюираните говореше за сапуна, как си сапунисвал брадата. Всъщност, какво трябва да знае всеки един, който има брада и как трябва да се грижи за своята хигиена? Да почнем от елементарното. Да, ми първо, пак казвам, началото е да дойдеш на браснар. Следователно самия браснар ще те посъветва. Той ще види каква кожа имаш, дали е мазна, дали е суха, от какво се нуждае, какви точно продукти. Един мъж, който иска да поддържа брада, винаги вкъщи трябва да има сапун за брада, защото ако ползваме, да кажем, шампуан за коса на брадата, не винаги е добре, защото брадата горе-долу има различни свойства, в смисъл винаги брадата е по-твърда, отколкото косата. Така че на нас не трябва сапун за брада, който да е специално за брада. След това ни трябва олио или балсам, пак казвам, това е зависимост от това каква кожа има самия клиент. След това трябва да има четка, гребен и като цяло доста грижа за самото поддържане на брадата. Един от интервюираните каза, че си решил брадата 100 пъти като Рапунцел. Има ли значение колко пъти ще си решиш един мъж брадата? Как да кажа, хубаво е сутрин, когато се събудим, нали, мием си лицето и така нататък, хубаво е да се реши основно сутрин, защото след като спим, нали, на възглавницата прави доста лоши неща на нашата брада, така че сутрин е хубаво да се реше задължително, но не препоръчвам да е постоянно всеки ден, защото колкото повече я решим и тя, ако е къдрава и гъста, ние ще скупим много самото лице, нали, ще нараним самия косъм. Така. Все интересни неща. Не съм предполагала, че една жена като мен може толкова да се заинтригува от такъв разговор. Гостуват ни майсторите браснари Кирил Москотов и Борис Сашов. След минути продължаваме разговора с тях в предаването Радиоприемница.
Интересен разговор се заформи, докато върви музиката в ефир, и нашия звукорежисьор се оказа доста заинтригуван от този разговор. Сега да обясним на нашите слушатели за олиото за брада. Защо пък е толкова важно това олио? Олио за брада, по моята гледна точка, е най-важен продукт за всеки един брадист, защото след като ние мъжете пускаме брада, нашето лице не може да се получи нормално измиване. Тоест просто ако смяваме на лицето, ти пречи. Ти не получаваш нито слънце, нито нормално миене, плюс твоята кожа спира да диша правилно и грамотно. Затова по лицето почва да се образуват такива дребни инфекции. Те се обикновено се проявяват като малки пипки, почервеняване, кожата почва да се бели. Затова вие трябва да слагате олио всеки ден и трябва да го слагате много прецизно и много така да наречем доста силно я втривате в самата кожа и в корени на косама. Защото тая олио трябва да се падне и в корени и да се разсредоточи и по самият косъм, плюс трябва да увлажни кожата. Тоест олио и дидратира кожата и подхранва косъма, и подхранва и кожата под самият косъм. След като ти нясохта олио, трябва задължително да я разрешиш или с четка, или с гребен, това вече е по преценка на човека. Тоест това по-скоро някакъв продукт must have, да? За да имаме здрава лице и здрава брада. Какви са предимствата това човек да има брада? Защото ето ти сам каза, че това, че имаш брада, може да имаш някакви пъпчици, така кожата остава под брадата, но със сигурност има и предимства. Да имаш брада има огромни предимства. Първото, всеки човек винаги нещо не харесва в своята визия. И с брада ние можем доста добре да скоригираме нашето лице. Например, ако ти имаш двойна брада, може да пуснеш, например, някоя по-издължена брада и да, така да наречем, геометрично скоригираш своето лице. Много често момчета имат големи белези или имат пипки. Тоест, тук брадата е нашият най-добрият помощник. Или наобратно, човек, например, има много малко лице и иска да изглежда по-мъжествено. Ако има доста добро окосмяване, ние можем да пуснем, така да наречем, дълга брада и да му направим по-мъжкарски облик като цяло. А да кажем на нашите слушатели каква козметика е добре да се използва и след бръснене, защото всеки си мисли, че много знае. Имаш балсам, имаш пяна за бръснене, имаш там някакви неща, но ето тук специалистите са дошли при нас, за да изглежда лицето на един мъж прекрасно. Какво трябва да използва? Ами, да точим това за след бръснене ли? Ами за след бръснене, да, защото след сигурно идват и да ги бръснете. Да, ако не държиш добре бръснача, може да замине работата. Да. Ами вижте, по принцип, когато ние бръснем в нашия салон, винаги третираме кожата по специфичен начин. Дори преди бръснението, даже 80% от самото бръснене е подготовката за това нещо. Не само да сложим пяната и да махнем космите. Не само това. Хубаво е да знаем, нали, да преценим каква кожа има самия клиент, защото ако нашия клиент има мазна кожа, ние не можем да му сложим крем, защото това ще добави повече, нали, кожата ще стане още по-мазна. Задължително след бърсене се слага одеколон, което е на алкохолна основа, и вече по избор е, по избор на клиента или по ваш избор, който, нали, вие да прецените дали кожата е мазна, се слага и крем. Ако де-факто, нали, не е мазна, може да сложиш крем. Ако е много мазна, не слагам. Обаче одеколона е задължителен. Да, да, това е задължително, защото първо убива бактериите, и като цяло, поне за мен, ако си на бръснар и не усетиш малко щипване след бръснане, това значи не си бил на бръснар. Еха! А понеже сме на винено-любовна тематика, има ли някакви такива терапии, свързани с виното? Доколкото аз знам, да, има. Не ги предлагаме в салона, но по принцип вино е полезно да го прилагаш и вътре, и да го пиеш, и да го прилагаш и по косата. По принцип, доколкото аз знам, когато ти пиеш много вино и, така да наречем,
имаш махорук сутринта, твоята коса, брада и твоите ногти почват да растат много по-бързо. Това е доста честият въпрос на моите клиенти, как да пусна брада по-набърз начин. Ето така, да пиете всеки ден по една бутилка на вино, брада ще... Цяла бутилка вече практически дойде, по една чаша вечер може би е. Да. И по такъв начин можете да получите ефект доста по-бързо. Ето, научихме още любопитни неща, свързани с мъжката визия. След малко продължаваме тук разговора в студиото, пък за да разберем дали за 14 февруари жените подаряват някакви специални процедури на своите мъже с бради. Радиоприемница. Наместихме брадите в радиоприемница, обаче за мустаците много не казахме, момчета. Може би и за тях ще бъде добре да кажем, обаче преди това обещахме да кажем нашите слушатели. Дали във вашия салон имате наблюдения за 14 февруари, за този двоен празник? Дамите избират ли някакви процедури за своите прекрасни половинки мъжки? Или това по-скоро звучи като някакво напомнение? Или вие да дадете някой мъжки съвет? Ами, мога да кажа, че нали, не е само за 14 февруари, като цяло жените пращат мъжете си, нали, да идват при нас, правят им такива подаръци, като цяло най-вече за изживяването, за добрата визия, която може да създадем. Да ги поглезят. Малко. Точно така, защото нали, ние не само даваме услуга, ние черпим и с други неща, уиски, кафе и така нататък. Доставяте емоции, така да се каже. Да. Но все пак, какво е важно да дадете един мъжки съвет за представителите на силния пол? Какво е важно за един мъж, за да изглежда той добре, за да отиде с авторитет, спокоен, че изглежда прекрасно на 14 февруари? Ами да, точно това ще да кажа, че сега, понеже наближава 14 февруари, не е достатъчно да купим само една роза и да кажем обичам те. Жените ще оценят много повече, ако отдадем грижа за нашата брада, за нашата коса, за нашата цялостна визия. Така че, мъже, направете го. Дайте време за себе си, за да може да оцени вашата половинка и да прекарате една страхотна вечер. Добре, вие сте тук с бради и двамата, обаче за мустаците много не казахме. Дайте да все пак дадем ключ към мустака, защото някой ако реши пак само мустак да си направи. Ами както каза Кирил преди малко, ние не толерираме чак толкова много, да кажем, катинарчета или само мустаци, като цяла тенденцията в момента е да пускаш цяла брада. Но ако се стига до там самия клиент да желая да си пусне мустак, ние естествено го оформяме по такъв начин, че да може да порасне в правилна форма, в правилна посока. И също така има такива продукти, които стилизират самия мустак в различни форми. Това вече от зависимост от клиента каква форма иска. А има ли нещо сърца да искат за 14 февруари? Тук нещо по брадата да се появи, да, специална фигурка? Сърца. Знам ли името на любимата? Няма ли някакви такива по-стабаганци? Ами не, може би за косата евентуално може едно сърце да се нарисува, но на брадата точно не е. Значи все пак отзад може да се изписва името на любимата. Абсолютно. Усмихвате се така, ама кажете си го де. Ами да, абсолютно. Понякога момчета идват, особено по-млади, искат някой... Те се наричат хейртато, когато ти рисуваш някой... Ами така да наречем много прости арт символи. Неща. Арт неща по косата, да. Доста рядко ги правим, но понякога да, се случва, разбира се. Ако искаш да удивиш своята втора половинка, що не? Доста, да, добро. Начин. Добри идеи даваме днес. Да, на мен ми изглежда доста интересно. Аз бих се впечатлила от нещо подобно. И ако завършим с атмосферата в един мъжки фризьорски салон, кое преобладава като мнение? Мъжете с брада, мъжете с мустак, гладко избръснати. Как предпочита да изглежда съвременния български мъж? Ами определено с брада. Много често, особено 90% от моите клиенти са с брада. Тези хора, които са без, обикновено нямат толкова много растеж и затова нямат брада. Но повярвате ми, искат много да имат брада и питат постоянно какво да ползват, какво да направят. Но за съжаление, гена има основна вина за това. И бих казал, че жените
поне моята съпруга всъщност ме харесва повече с брада. Мисля, че и при Кирил е така. Има жени, които харесват и гладно избръснати, но те са вече, нали, така да кажа, малко в по напреднала възраст, така да кажа, старата школа. Леле, къде ги пратихме тия дами? Но ако трябва да обобщим на финала на нашето предаване, пийте вино, за да имате хубава брада и носете любов. Такива са посланията, които излъчваме днес с нашите гости, майсторите Браснари, Кирил Москотов и Борис Сашов. Благодаря ви, момчета, за това гостуване. Благодаря за поканата. Такъв е финала на днешната ни среща. От екипа ни хубав ден. Продължаваме с седмицата, посветена на любовта и виното. Кой ще ни гостува утре, ще разберете, ако бъдете отново с предаването в 13 часа точно. Прекрасен ден отново!